Но всъщност липсата на болест не е задължителен индикатор, че всичко е наред. Така че е хубаво да се стремим към това оптимално състояние, да се чувстваме психически, емоционално, физически стабилни в по-голямата част от времето. Какво е във вашата представа well-being на работното място? Нещо, което и аз забелязвам, когато говоря с клиенти и работим по тази тема, е да разберем, че всъщност здравето е нашето цялостно благополучие, не само ментално, физическо, социално, емоционално благоденствие, а не е липсата на болест. Когато стане въпрос за ментално здраве, много хора си представят, че ако ходят веднъж да си правят кръвни изследвания или нямат някакви емоционални, психологически проблеми, това значи, че сме окей. Но всъщност липсата на болест не е задължителен индикатор, че всичко е наред. Така че е хубаво да се стремим към това оптимално състояние, да се чувстваме психически, емоционално, физически стабилни в по-голямата част от времето. И финансово и социално също. Когато лидерите, компаниите и цялата култура е насочена към развитието на този ментален фитнес, забелязахме, че всъщност хората са по-бързи и по-гъвкави, когато се случат промени. По-бързо се движат, по-бързо се адаптират. Имат повече разбиране и желание да погледат нещата от друга гледна точка, така че това е може би на по-стратегическо ниво. Възможностите за развитие, възможностите за промоция, възможностите дори за някаква промяна в кариерния път, всички те идват и с личностна работа. И трябва да се подготвиш, за да бъдеш готов да вземеш тези възможности. Отново, отивайки към психичното здраве, това е начин ти да работиш над себе си, да бъдеш готов да можеш да вземеш тези възможности. За мен опита за монетаризация на грижата за психичното здраве не е все още съвсем релевантен по този начин. Много компании все още смятат, че е по-лесно да измерим, и то е така, инвестицията в развитието на хората. Обучения, сертификация, повишаване на квалификацията, нещо, което има директен импакт върху това как си вършим работата и съответно каква печалба носим на компанията. Това е лесно измеримо. Но това, което някак си обягва, е как нашето психично здраве всъщност повлиява на всичко това. Много се говори за баланс, но балансът не е работа от 9 до 6, не е работа 4 дни в седмицата, а балансът е това, когато и да работиш, колкото и да работиш, ти да си тръгнеш от работа спокоен, да можеш да бъдеш себе си и след работа, да можеш да се отдадеш изцяло на останалите аспекти на своя живот. А има ли стратегически резултати, които могат да бъдат постигнати при реални инвестиции в well-being? За мен стратегически резултат е лоялността и ангажираността на колегите, което може да се види с принадлежността. Да кажем, при нас много значителна част от колегите са над 5 години, аз лично съм от 15 и не съм изключение. Маратонци, обаче с темпо на спринт от време на време. Да, един добър баланс между двете. Така че да, това е стратегическото измерение, ангажираността, усмивките на колегите и това, че един работодател получава много отличия, оценките, които ежегодно се правят и по-често също показват съответната грижа. А в крайна сметка, за да се получи тази симбиоза, това означава, че трябва HR-ите да работят активно и с CEO-тата, и с лидерите на екипите. Абсолютно, това е култура. Културата започва от върха и съответно, ако нещо има проблем, той също тръгва често оттам. Така че е необходимо във всяка организация, която е тръгнала по пътя да подсигури по-високо ниво на психологическа сигурност, да се погрижи по-добре за менталното здраве на своите хора, всъщност да има осъзната нужда, осъзнато разбиране от най-високо ниво в организацията, че това е ценност и това е нещо, което ние искаме да имаме в организацията. А как се убеждава един лидер, че нещо е ценност, когато няма реални финансови измерения, защото до тук сякаш стигнахме до извода, че е много трудно да се измери? Наистина, когато работим с организации, където програмите работят, тогава самите лидери са го пожелали. Не е просто програма, която идва от екипа човешки ресурси. Имали сме случаи, за съжаление, в които и в компаниите имал загуба на служител заради такъв проблем, било то психоза или друг психологически проблем. И когато лидерите сами са се докоснали до темата, било то чрез личен опит в семейството им, собствения им бърнаут или, дай си Боже, на колега, всъщност те дори няма нужда да говорим за пари. Те знаят колко е важно и
и споделят, и се надявам този личен опит, който те споделят активно, да стига до тези, преди да сме стигнали до тези крайни случаи. Не знам как човек може да е балансиран във време, в което от всякъде валят подкасти, мотивиращи лекции, статии за това, че трябва да се работи много здраво и че това води до изумителен успех. И не знам как човек може да се съхрани в една такава среда, в която дори и лидерите да се опитват да отглеждат маратонци, просто средата, съгласете се, изисква от нас ние да спринтираме в един постоянен маратон. Тук не става дума за средата в компанията, за средата, бизнес средата изобщо. Как може да устои човек? Много пъти го казахме вече, граници. Всеки трябва да познава личните си собствени граници. Някой обича да им е динамично, спортно, да тичат постоянно, да са спринтьори и това ги зарежда още повече и няма нищо лошо в това. Други имат други потребности, но трябва да познаваш границите си сам на първо място, да знаеш докъде са, кога да спреш, колко дължиш на семейството, колко на работата. И лидера следва да познава, защото някой път човек е заслепен и лидера е хубаво да дава индикации, когато човек започва да залита в някоя посока. Всъщност тайната е в това да намериш собствените ценности, собствената истина за това твоят баланс как изглежда и оттам нататък вече да отстояваш тези граници.